Здравейте на всички, аз казвам Антони Боксоров. В момента снимаме четвъртия епизод на поредицата Пътя на 6 нули. Поредица, в която искам да покажа на зрителя как един бранд ще извърви своя път, ще намери своите пазари и ще стигне до всеки един човек. Това е главната ми цел. Който е гледал предните епизоди, знае защо се казва по този начин поредицата. Не е важно крайния резултат, важен е пътя в случая. И затова почти документално заснимаме цялото нещо. В този епизод искам да поговоря върху пазарите и да кажа нещо много важно, което е истинска радост за мен. Нещо, което се случи последните няколко дена е, че аз намерих официален дистрибутор за България и по-точно Северна България. От Варна чак до Видин ще има във всеки магазин самобръсначка Мистер Боксоров. Може би мина една година, по това време горе-долу се сещам, че бях в офиса си, когато умувах тази идея, как да се случат нещата, как да ги произведа, как да ги внеса, как да ги разпространявам, така и така. И ето ме една година по-късно пред вас с стоката. Днеска ще подготвям първата си по-сериозна заявка, която е за Северна България. Изключително съм щастлив, изключително съм доволен, че има резултати, че имаме обратна връзка и от бръсначката, и от всички неща, които правим. Както съм ви казал в предните епизоди, имаме радиореклама, която е така... една година ще върви по радията. Пред няколко дни заснехме телевизионната реклама, която ще ви пуснем тук в този епизод. Изгледайте и след това ще я коментирам. Тази реклама е доста емоционална за мен, понеже заснех със сина си, което е така, гледайки я, съм изключително щастлив и просто емоционален. Все пак става въпрос за детето ми, когато видя, че вече е така по-голямо момче и дори им помага в рекламата, той се отнесе доста, за 5 годишно дете се отнесе доста, дори за мен изненадващо, доста сериозно, така, без нито един фаул дубъл, всичко стана от първия път, заснехме рекламата за може би 15 минути. Идеята ми беше следната, понеже тя си е бръсначка като бръсначка, но Мистер Боксоров е бранд, който искам да има някакви ценности. Ценностите, които искам да наложа в този бранд са семейство, отношения баща и син. На времето, може би много хора, които гледат този клип и ще се разпознаят в това, като сме били малки, как детето гледа баща си, като се бръсне, то му става интересно.
после започва, нали, в една определена възраст и то започва да се бръсне, нали, пита за някакви съвети. И точно тези ценности исках да ги вкарам в бранда, в марката. И мисля, че успях с това видео, мисля, че успях да покажа този целият ритуал на бръсненето. В същото време и да е нали, с детето ми и да бъде част от това нещо. Общо взето те са ми две деца, нали? И бранда, и истинското ми дете. Отглеждам ги, докато съм на работа, отглеждам мистер Боксеров, като се прибера вкъщи, отглеждам пък другия наследник и много се радвам, че това нещо ще остане и след години ще го гледам и ще му се радвам. Ще мога да видя малкия, ще мога да видя себе си като по-млад, ще мога да видя тази цялата атмосфера на салона, на всичко това. И мисля, че тази реклама ще докосне хората, ще докосне чисто някакви ценности и заобиколени сме от доста фалши, от доста такива някакви простовати неща. Надявам се това да не е част от това, което ни заобикаля. Толкова за рекламата. И се връщам за това да ви кажа колко съм щастлив от това, че намерих официален дистрибутор за България, за Северна България. LS Commerce. Ако някой от вас работи ако сте верига, ако сте магазин, вече ще можете спокойно да се зарите моята самобръсначка. Те са ми официален официален дистрибутор за Северна България. Вижте, много малко 25-30% от картата на България, да не кажа 35%, я покриват този дистрибутор. Ако се разиграят добре картите, ако правя това, което съм намислил и стъпките, които следвам, много скоро мога да се похваля и със средната част на България, много скоро мога да се похваля и с цяла България, което беше така основната идея. А не някъде да се продавам бръсначките, било то в салона или в някакво магазинче, ами искам да ги продавам в цяла България. И рано или късно ще застана пред вас и ще кажа, че това е факт. На този етап мога да се похваля само с Северна България, което за мен е изключително голяма радост, изключително голямо постижение, понеже за една марка, за един продукт, за един бранд е много важно да има дистрибутори и да го има по магазините. Защото колкото е популярен, колкото си известен, колкото и да имаш нещо, ако няма откъде да те купят, или примерно някой те хареса в друг град, трябва да дойде. Просто без това да си на всички магазини няма как да усвоиш популярността, няма как да усвоиш всички тези неща, които правиш. И днес съм тук както ви казах, да си подготвя стоката. Трябва да я прехвърля долу в долния си склад, за да може в понеделник дистрибутора да дойде да се вземе и да започне да я разпространява. Изключително благодаря на всички хора, които постоянно ми пращат снимки, купувайки си ми я снимат, ми я пращат на лично съобщение. Много се радвам, защото знам, че това е много голям съпорт, много голяма подкрепа. Тя е просто една бръсначка за някой, той ще се обръсне, ще му свърши работа, но за мен е малко повече. Затова наистина благодаря на всеки един от вас. Ако някой иска да ме подкрепи, чисто ако му е харесала идеята, ако харесва нещата, които правя, ако иска да ме подкрепи, начинът е просто да се извърса с мен, да си купи салон бръсначка мистер Боксеров и да се направи едно домашно, прекрасно бръсне. Това за мен е най-голямата подкрепа. Така че ако някой се чуди, това е начинът. Отива в магазинчето, вижда мистер Боксеров, взема си го, или ако няма, може да пита. И така, по този начин човек може да ме подкрепи. А знаете ли, не знам дали съм споменал, първия ми зародиш за самобръсначка. Понеже аз от няколко години ходя по домове, приюти, всякакви домове, за възрастни, за сираци, за бездомни, ходя да постригвам. И когато един от първите пъти, преди може би 4 години, когато ходих, реших не само да ги постригвам, и да им раздам
някакви подаръци. Тогава купих самобръсначки от голяма световна голям бранд. Купих самобръсначки и това беше, нали, идеята да раздавам. Тогава в главата ми за първи път просто ми мина мисълта, сега ако имах едни мои самобръсначки да мога да ги подарявам, щях да бъда много щастлив и може би тогава така почнах да въртя тази идея в главата си, нали, да ги създам. И ето едно, ако аз съм правил добро, ето една мисъл, която ми е влязла в главата и ми е върнала много повече от колкото аз съм си мислил въобще, че, нали, мога да се сетя. Правейки добро, според мен винаги доброто се връща. Така че, хора, правете добро, помагайте, то ще ви се върне, гарантирам ви. И то правете без да искате да ви се върне, то ще ви се върне. Просто някакви вселенски закони, в които винаги добрият човек, винаги доброто дело, то се отблагодарява, дори само с чувство. Аз за няколко години нещо, което давам ми пример, много пъти, когато съм ходил някъде там на шефови, на хосписи и на такова, са ме питали дължим ли нещо или нещо можем ли да... Не, нали, ако ми се плати за това нещо, то няма да е такова удоволствието. Аз искам да отида в салона, си работя за пари. Но там отивам, за да дам нещо от себе си. Ако някой ми плати, за да отида някъде, повярвайте ми, че ще изгуби целият смисъл. Така че продължаваме напред. Казах ви, на този етап Северна България, надявам се скоро да ви се похваля и с други райони, големи области. Работи ще станат лека по лека, стъпка по стъпка. Ти, ако мога да ти дам съвет с каквото и да се занимаваш, просто не спирай. Наистина не спирай. Имал съм трудни моменти. Не казвам, че работи са по мет и масло. Всеки си има трудните моменти, просто не спираш. Действаш. Нещо като не стане, веднага се хваща друго. Просто трябва да се работи. Ако можеш по един час на ден отделяй за твоята идея. По един час. Прави се другите неща, работи там, където работиш, но един час на ден отделяй за твоята идея, за твоите неща и работи. Прави си планове, кое, как, що и ти гарантирам, че работи ще станат. И така, сега остава да прехвърля стоката и да заредя големи дистрибутори и да започнем да работим. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Благодаря ви за подкрепата. Ще се видим в следващия, в който ще ви разкажа други неща. Чао!